Здравейте, твичери! Днес ще анбоксваме дронове. Приготвил съм ви 3 дрона. Mavic Mini, Mavic Air и Mavic Air 2. Моя личен е Mavic Air. Сега ще разгледаме какво е по-различен от Mavic Air 2, ще го сравниме и ще видиме и Mini, което всъщност Mini-то ми е най-интересно да го разгледаме, защото е най-компактно. На Mavic Air 2 ще разгледаме комбо комплекта, както и на Mini-то ще разгледаме комбо комплект. Комбо комплектите съдържат допълнителни батерии и GJAF. Докато тече това видео, пишете долу в коментарите кой дрон бихте избрали вие от тези трите, които ще ви покажат в момента. Mavic Mini и Mavic Air 2. За целта съм извикал Цецо, който сам си е сглавял дронове на времето. Сега ще видите и неговата машина. Тук сме с NoTanks. Преди малко ловихме риба, може да видите видеото в канала му, много интересно, както и Никича и Венът, който май е се травмирал от лютото, което ядох, защото сосовете бяха брутални, но това е съвсем отделен клип, който може да видите в техните канали. Докато Цецо спре да лови риба, той ще ни обясни малко повече за дроновете, защото аз ползвам моя Mavic Air от 2 години. Не мога да кажа, че съм професионалист. Използвам го просто да си направя началните кадри, да го дигна 5-10 минути в небето и най-много съм снимал примерно в Гърция. Уау! It's a monster! До нея е нещо, което нали, мога да се похваля, че разбирам от дроновете, да ви давам съвети и така нататък. Тук е Цецо, който ще ви обясни първо историята на дроновете, как е започнал той да се занимава с тях и след това анбоксваме тези две бебчета тук. Да, това е един от първите дронове на Цецо. Това е първият дрон ли ти е? И не точно, при около 5 години започнах като хоби по-скоро да сглавям такива малки състезателни дрончета. И приятели, които снимат, имат студио, казаха, че им трябва по-голям дрон, за да дигат DSLR камери или нещо по-тежко. Почнахме да поръчваме части. И се изгуби това чудовище. Само искам да го видите колко е голям. А това му е малкия хора. Точно заради това исках с него да анбокснем Mavic Air 2 и Mini, за да ни обясни, защото човека знае как работят дроновете и си ги е монтира сам. Този тук не е работил 3 години, това чудовище. Лети без проблем. Вътре са му контролери, всякакви неща, ресивъри. Тоест, а какво е това дистанционно? Този специално е доста добър, е open source и може да се конфигурира абсолютно да. Всичко. Изглежда приятен това. Това е за батерия, защото да. Това е комбото. Дистанционното е игрономично. Това е телефона, кабел. Това е за iPhone. Джойстик. Трябва да задържите копчето, мен това ми беше първото трудно нещо. Как да си включа изобщо дистанционното. И каза нещо интересно за самите дронове, които са на DJI, каква технология е вкарана. Примерно този на каква дистанция може да излети и как се определя дистанцията, на която може да лети един дрон. Виси от самата апаратура и от ресивъра, който се намира вътре. Има long range ресивър и има и по-късни разстояния. Принципно те си ползват военна технология. Това технология вътре още от на времето, когато почнаха да правят и първите фантоми. Знам, че примерно може да струва 10 000 долара технологията вътре. Тоест искаш да кажеш, че аз в момента летя с технология за 10 000 долара. И знаеш, че имат много голям рейндж, доста стабилни, качествени са. Да, аз имам един от най-низките класове, Mavic Air. А това е Mavic Air 2, който ще го анбокснем след малко и него. А ето го моя Mavic Air. Сега ще направим разликата чисто визуално. И моя в 30 км вятър се държи стабилно. Лесни за управление като цяло. Да, те си като детски играчи. Този мисля да си го взема. А ако мислите и вие си взимате дрон, на twitchfishing.com имате дронове с отстъпка. Директно най-евтините дронове в България. Са хубави и са щадящи за дръвителя, защото са този тип движещи се. И реално ако се удари в пръста, няма да те нарани толкова, защото ще се сгъне самата перка. И това е добре. Това е плюс. Като ако се развърти, нали, достатъчно се изпъва, за да има тяга. Се удари в нещо, се сгъва и това е много добре. Ти на твоя нищо не се сгъва. Това са му пак малките перки и карбоновите. И какъв демидж може да ти нанесе един дрон, ако те удари през пръстите? Може да. Ето. Стар демидж. Стар дрона Джия, виждате. Отрязало му е директно, то ти е отрязало пръста, бе, човек. До кокала ти е отрязало пръста, защото не ти е срязало фаланга. Право беше засегнал и другия, и този, но просто имам късмет. Този направо ти го е смлял. Значи това си е доста щадяща машинка, при минито няма как да се получи това, но все пак трябва да се внимава и да не се лети близо до хора, на обществени места и така нататък. Да, не е препоръчително, защото може да има нараняване. Трябва да се внимава. Много интересни машинки са. Виждате от това, по-късно ще погледнем какви са характеристиките на това чудо. Ще го гледаме внимателно. Дай да отворим и другия, да видим какво има в кутията на Mavic Air.
Доста по-стабилен от моя. Аз сега ще отворя моя, хора, да го видите. То вие сте го виждали доста често. Приятна чантичка има. Да, това е комбото, да. Я ми хареса. Размер, удобен си е на предишния. Ми не, по-скоро е, все едно е вдигнал класа доста, защото виж моя кафе, това е Mavic Air, а виж този. Съвсем по различен начин са му перките, изобщо всичко му е по различен начин, виж го дори отдолу. Виж и самата камера как е сложена. Има повече сензори. Да, има повече сензори, моя с всичките са тук и отзад. Доста по-различни и почти двоен на широчина. По-скоро отива към високите класове на DJI. Това е сериозна технология, от тук се включва. Гимбал изглежда брутален. Стабилизацията му е доста добра. 48 мегапиксела пише. Накрая на видеото ще видим характеристиките. Сега остава да ги тестваме и да ги пуснем в поле. Натиснете subscribe бутона и към банерията, ако това видео ви кефи. Виж му пръста, че му. Буквално можеш да си отсечеш ръката. Та е дронияда ли е? Това какво е? Това е Mavic Air 2, а това е Mavic, само Mavic Air. Това дронче 200 грама. Виж моя, и ме мързи да го пускам, а това де факто може да си го носи и в джоб. Даваш дрон. Това е много по-обемисто. То ми се си взема. Ти мислиш, то е ли? Мога да ми пращаш някакви пратки с него. То се пише отзад 240 грама. Това е Air 2 обаче, виж каква е разликата с тая. Бая по-огромен, смисъл корено различен. Аз супер доволен, два пъти ми снима под вода без проблеми. Един път катастрофира и спотруши. Му перките, обаче си работи. Да, изгубих му предпазителя. Малко дрон for dummies. Първото и най-важно нещо, което може да объркате, е да сложите перки А или Б. Виждате тази маркировка на перките. Трябва да я сложите подходяща, иначе дрона ще се разбие. Още преди да сте го пуснали, така че много трябва да внимавате къде слагате перките. Тук си има обозначение. Това е първата и най-елементарна грешка, която се допуска, а хората я допускат. Ето как са обозначени B и слагате перките тук. Виждате колко е малко това бепче, буквално ви се побира в ръката, може да го смачка. Много е лек, хора, почти не се усеща в ръката като го носите. Ако не вземете големия пак, това може да си го носите и в джоба. Има допълнителни батерии, това е дистанционното и общо взето е това. Опа, тук има конкуренция на Air, ще излитаме заедно с този гълъб. Техниката е много скъпа и преди въобще да полетите е хубаво да изгледате няколко туториала за безопасност на летене, да си сложите предпазителите за начинаещи, защото техниката е скъпа и обикновено при първия старт се случват белите, така че преди това се подгответе и след това отивайте да летите. Иначе е много лесно и приятно, ако сте играли PlayStation, ще ви е като...